Уважаеми жители на село Йоглав, скъпи самодейци и колеги от съседни читалища Омаревци, Горан, Лисец, Дренов, Дойренци, Деветаки, мили деца, днес за всички нас е един голям празник, изобразяващ времето от жътвата, от сеитбата до жътвата, между делника и празника. Един безкраен пъстър кръговрат, в центъра на който стои любовта на хората към земята и хляба. Свързани с древни представи и вярвания, трудовите обичаи и ритуали имат един общ смисъл – осигуряване на богата реколта, благодарност към земята, която дарява хората със своята щедрост, надежда, че трудът на стопаните ще бъде отново възнаграден с най-богатия, най-ценен и вълшебен дар – хляба. Нека приветстваме с добре дошли нашите гости. Госпожа Корнелия Маринова, кмет на община Ловеч. Всички кметски наместници на съседните села и читалищни председатели и секретари и всички самодейци, които ще вземат участие в нашия празник. Да изкажем благодарност за финансовата подкрепа на община Ловеч в лицето на госпожа Корнелия Маринова и на господин Павлен Панов, управител на фирма Експа Агро Ловеч. Благодарим за доброволческата помощ на фирма Еко АД, които окусиха целия площад, целия парк, благодарение на община Ловеч, естествено. И доброволците Иван Цанков, Теодоси Дулев, Цветан Пенков, Стефан, Иво Валев, Иван Христов и на всички деца от село Йоглав, които почистваха много старателно няколко дни парка. Каня тук на сцената госпожа Маринова. Пък ще помоля госпожа Щерева е така да ми е съвсем наблизо. Скъпи приятели, чудесно е, че тук сте самодейците, които ще участвате в едно прекрасно тържество. Чудесно е, че кметските наместници и кметовете са тук, защото читалищата, самодейците, местната власт вървим ръка за ръка и нищо хубаво не може да се случи, ако действаме по-отделно, по-единично, всеки за себе си. Така че поздравления за всички вас, но поздравления и за организаторите на днешното събитие. Народно читалище Пробуда, 1926, читалищното настоятелство и секретаря на читалището госпожа Еленка Щерева. Тя не за пръв път доказва на всички нас колко е важно да имаш идеи, да умееш да комуникираш с хората, да си достъпен и във всеки един момент да си до тях, за да можеш заедно да случваш нещата. Гледах снимките, които Еленка беше публикувала в социалните мрежи, как се работи с децата. Прекрасно! Благодаря ви, деца, но вие наистина имате един пример пред себе си в лицето на госпожа Щерева. Предполагам и на вашите родители, които поздравявам от все сърце. И сега, преди да връча поздравителния адрес от община Ловеч, и имам честта да поднеса специалните поздравления от името на общинското ръководство и цялата общинска администрация към организаторите и към всички вас като участници, искам да направя нещо, което госпожа Щерева заслужава от много години. Тя е един изключителен радетел за културата и за опазване на традициите на родното място. Тя е един човек с изключителен принос в образованието на община Ловеч. Имам удоволствието в днешния ден, в първото издание на празника "Да зажънем заедно", да я връча
плакета на светите братя Кирил и Методий за принос в развитието на културата и запазване традициите на родния край. За мен е чест. Благодаря, трогната съм и с огромна благодарност за всичко, което прави общината за нас. Ние ще продължаваме заедно с община Ловеч да работим, но искам да кажа, че това е заслуга не само на мен, това е заслуга на всички, които участват, които заедно с мен работят, защото сам човек не може да направи нищо. Благодаря ви, мили хора! Този поздравителен адрес ще го предам на нея, но тези цветя са за всяко едно от читалищата, които участват, от името на община Ловеч, разбира се, които участват в днешния празник с пожелание за здраве, щастие и късмет. И нека да е жив труда ни, нека да е цветно бъдещето ни, нека тъй както да заженем заедно роди много надежда, вяра, оптимизъм, нека такъв бъде животът ни и занапред. Поздравления, на добър час! Успех на всички участници, ще съпреживеем една стара българска традиция, защото днес техниката облегчава много труда на жатваря, но за сметка на това ще се радваме на традицията и на хляба, който тази традиция символизира. Успех пожелавам, на добър час, на първото издание и за много следващи на този фолклорен празник. Сега каня на сцената председателят на читалището в село Деветаки, тъй като те нямат фолклорна група, но участват с техните кулинарни изкушения в нашата изложба и с много помощ от тяхна страна и винаги с тяхната екипна помощ към нас. Добър ден на всички! Честит празник! Госпожо Маринова, госпожо Щерева, колеги, изключително ми е приятно днес, че имаме възможността тук заедно да се преживеем и се върнем назад в миналото, за да си спомним този обред, един от най-старите български обреди, да зажънем заедно или по жътва. Днес слънцето е много жарко, под краката пари, в очите блести, спомняме си от детството блещукането на светулките, жатварските песни. Днеска отново ще ги преживеем. И аз отново благодаря и от името на моите колеги Генка Митева и кметският наместник Диана Василева искам да подаря една икона за това, което правите и за това, което предстои да се случва в това хубаво село, тъй като вероятно знаете, че предстои откриването и монтирането на параклис в село Йоглав, така че надявам се да ни поканите и на това мило събитие. Нека тази икона да пази и закриля всички в днешния ден, да сте живи и здрави. Имам възможността, тъй като тези събития са изключително важни, те сплотяват читалищната общност, обменят традициите и българския фолклор, да ви поканя и в скорошния възроден събор по Илинден Деветаки на 22 юли. Заповядайте, ще ни бъде много приятно да направим деветашкото хоро. Нашия празник се нарича "Да зажънем по-съседски" и е по-спечелен проект на Народно читалище Пробуда 1926 година, село Йоглав, към културния календар на община Ловеч за 2023 година. За да знаете и помните, за да обичате родното си място и родината си. Пийте с пълни шепи от изворите, от историята на родното си място, от обичаите, песните, танците. Да е богата реколтата, да е сита годината, да е благословен хлябът, да спори работата и Бог да ни закриля. Празникът ще открие детската група към Народно читалище Пробуда, село Йоглав.
лъч проблясва едро жито, нашепват зрели гласове и аз дочувам без да питам познатите им гласове. Замлъкват птиците край пътя, щурците скриват своя лук и само някъде прекътан се чува глас на пътпъдък. Прекланям се пред хляба на софрата, събрал в себе си молитва и магия, свещен и древен като светлината, по-силен от разрушителна стихия. Божествени в мъка и в радост, делник и в празник ни е дар, символ на обич, вяра и неволя, пред хляба коленичи даже цар. По-силен той е от торба с жълтици. От раждането на човека та до края. Пшеничните зърна са същи огърлици, целувани от прадедите ни с омая. Прекланям се пред хляба до земята, че късче топъл хляб е равно на живот. Щом се с джитата усмихва се душата, за хляба нека се говори с любов. Хлябът е огромен като земята, топъл хляб, златен хляб. В него е тихата радост на хората. Казват, че в дните на жаркото лято пшениците пият слънце. Хляб за всички хора по земята. Хляб, замесен с ръцете, които са сели пшеницата. Хляб, до червено изпечен в огнище. Бих желала да имам огромно огнище и да метна в него огромен хляб.
видиш, малече, копрала няма. Що не видиш, малече, копрала няма. Стани, стани, Тодоре, копрала намери. Стани, стани, Тодоре, копрала намери. Що не видиш, малече, волове няма. Що не видиш, малече, волове няма. Стани, стани, Тодоре, цървулина. Стани, стани, Тодоре, булки се продават. Питали ги, мале, даром ли ги дават? Питали ги, мале, даром ли ги дават? Ами то имало и награди, ние не знаем. Засвистяха сърпове и паламарки. Въздухът се изпълни с ухание на знойно лято и прясно зърно. Заестяха жертварски песни и се залюляха насред житата. Пред вас е групата за автентични обичаи и танци при Народно читалище Светлина, село Лисец, с художествен ръководител Георги Карамишев. Ruž
Забавата е привършена. Я да видим коя е най-добрата жатварка, да оплетем брадата. Ти ли си, моме? Айде, заповядай. Дай се по-добре. Дигай брадата. Ние. Колкото са капките в морето, толкова да е зърното в полето. Да бъде. Да бъде. На тебе, моме, дет си най-добрата жатварка. Даваме една пара. Да си купиш чиз, че ти си вече мома за женене. Тъй ка сме се събрали на Хармана, викам да ударим едно от нашите лисишките хора, а? Да е на берекет.
Всеки път, когато видя ожълнатите полета в нашата община, осъзнавам, че хляба е най-вкусен на нивата, там, под сянката на дърветата в пояса, където загрубели от работа ръце го разчупват и черпят сила от него, за да може жатваря да прибере плодовете на земята. Роден от зрънчето жито, хлябът е най-свещеното благо, почитано от хилядолетия по целия свят. Представяме ви певческа група за обработен фолклор Богдан Крачунов при Народно читалище Просвета, 1906 година, село Дойренци. Залюбила е Тодора, овчар гълъба Никола. Залюбила е Тодора, овчар гълъба Никола. Любила го е, лъгала цели ми 9 години. Любила го е, лъгала, най-после му се присмяла. Най-после му се присмяла на широките потури. Най-после му се присмяла на широките потури. На широките потури, на грибите му цървули. На широките потури, на грибите му цървули. Оплашил ми са Никола, да не го ли бе разриби. Оплашил ми са Никола, да не го ли бе разриби. Че си я вкъщи заведе, млада невеста направи. Де ги дили бе Тодоро, Монкова първа изгоро. Наклала Янка седянка, наклала и е забряла. Всичките мои събрала, събрала и наредила. До всяка мома и ерген, до Янка седна войвода. Вели поли заседна, жалги чехли застъпи. Никол на двори седеше, съзряно грива подбира. Смеден си гъбъл спиреше, на Янка с глава побива. Кавайо свири говори, никой на кавал не отбра. Сама му Янка отбрала, още разбрала.
А сега ще чуете изпълнението на певческа група Щурци и Славе и село Лисец. Hey,
Да ти сложи в чадър. Един пелин е написал: колко думи молитвени и чисти се изтръгнаха от ободрените селски души. Бог ни помага. Нека работим, нека работим. Ще чуете изпълнението на певческа група Росна Китка и индивидуалното изпълнение на Стефка Кучева. Обичам те, българско село, с хляба умесен от ръцете на нашата майка, с виното налято от ръцете на нашия баща. Обичам те, защото носиш загара на зряло жито. Обичам те, защото носиш топлината на родния чернозем. Обичам те, защото носиш сладостта на жълтото кихлибарено грозде. Обичам те, защото носиш сладостта и нектара на пчелния мед. Народно читалище Васил Левски, село Омаревци, община Ловеч. Време за жена, в тая равна
Браво, браво на Омари! Дали ще ми е ниското? Провикна се Никола, провикна се Николчо от връхом стара планина. От Игликова поляна. Изкарвай гано говеда, нашите гано вашите, нашите гано вашите, чичови брези биволи, да и да ги продавам, да ноти сърце откупям. Гана Никола домаше, либени кола Николчо, пари за сърце не давам, сърце за сърце минявам, пари за сърце не давам, сърце за сърце минявам. В село Дойренци има не само певици, но и танцори. Те са от клуба за народни хора настроение, с ръководител и хореограф Стефан Иванов. Моля всички да се обърнат към поляната.
При Народно читалище Пробуда 1927 година, село Дренов и индивидуалното изпълнение на Тодорка Панчева ще бъдат следващия жатварски поздрав. Вятър вее и люлее, нивя златни, благодатни, вятър вее, с думи пее, от нивята до селата. Ой, жатвари, млади, стари, що лежите, що стоите? Време тече, слънце пече, класна нива се превива, жито ясно, жито красно се наляло и озряло. Наточете сърповете и идете тъжанете.
Сърдено, що ви дохожда, що говорено. Абре Иване, време е вече, нали се дадат и ме нарече. Сега е лято, работа има, постой почакай да дойде зима. Чакам те, чакам цяла година, хай да се вземе в жетва мина. С майка и татко жътва свършихме и увършахме. Моме милено, да си ги мила, твоите снопи още на нива. Двама с тебе жътва ще свършим и увършим. Сватба ще вдигнем насред хармана, да ни се чуди мало и голямо. Мама Стоян домаше, синко Стояне, не гледай синко, Еленка гора на хоро играе. Не гледай синко, Еленка гора на хоро играе. Най-гледай синко, Еленка, кога на нива зажъне. Карай бързо, чакам редили наред снове. Карай бързо, чакам редили наред снове. Гледах я, мамо, гледах я, хубава мома Еленка. Караше бързо, чакам летеше наред снове. Караше бързо, чакам летеше наред снове. Искам я, мамо, искам я, хубава мома Еленка. Ще ми елика, прелика и ми на сърце легнала. Ще ми елика, прелика и ми на сърце легнала. Ниви вече пожълтяха, златна жътва приближи, пълни класове озряха. Ей, Светулка се яви, млади, спретнати жътварки, с изглед радостен и леп, взеха сърпове с паламарки, да си жънат златен хлеб. Жънат, пеят и снопове лягат, трупат се наред, а подсенки орехови, спорен чака ги обед. Вечер с песни, хороводи си почиват от трудът. Любима тя войник над Левенто село, всеки ден и всеки миг мисли се за него. Всеки ден и всеки миг мисли се за него. Хубава Яно, цвете небрано, чуй край селото безвеното. Чуй край селото безвеното. В писмата неведнъж нещо се запъна, колко снопи, колко ръж до сега ожена. Колко снопи, колко ръж до сега ожена.
рана, хубава яно, цветение брано, чуй край селото, без веното, чуй край селото, без веното. Я кажи коя мума първенството взема, такава у дома, майка ми да има. Такава у дома, майка ми да има. Хубава яно, цветение брано, чуй край селото, без веното, чуй край селото, без веното. Щом прочете тя това, сви се сърцето и със сърпа в ръка кукна към полето. И със сърпа в ръка кукна към полето. Хубава яно, цветение брано, чуй край селото, без веното, чуй край селото, без веното. Посвещавам на някогашна жътва. Озрялото жито бавно се рони. Последната нива чакъма се гони. Тежка умора в очите налива, дано свърши бързо последната нива. Ръкойките плавно застилат земята, вързвачите яко вързват снопови, в кръсти ги нареждат на кръст от 13. Трептят в марината ожънати ниви, напръхнали греят стърнища щастливи. Понякога духни моренин прохладен разклаща стъблата на кичур оставен. В простора долита жетварската песен, за края на жътва в мечтите унесен. Дечицата малки клъщета събират, кокошките хранят и да снисат. Потръпват и слагат мумински длани, латинка и здравиц в русата набрани. Стопанката стара разчупва погача, разсипва чорбата. Стопанинът щедро дарява с парата. Със следващата песен групата иска да поздрави организаторите на това хубаво и мило тържество и най-вече Еленка Щерева. Да е жива и здрава дълги години, Господ здрави да й дава! Опе дойде, мамо, с нощи в нашето село. Опе дойде, мамо, с нощи в нашето село. Едно лудо младо, младо нежелено. Едно
В това усилно време по татския слънчев пек над златното поле ехтят песни и се носят на вълни, чак до небесата, като благодарствени молитви. Подемат се из краището нейде дружни момински гласове. Заролее се песен, млада волна, широка като полето, свята като любовта. Следва жатварски поздрав от домакините фолклорна група Югла при Народно читалище Пробуда 1926 в село Йоглав, сред които и индивидуалните изпълнители Веска Добрева и Георги Линджов. Къде си тръгнала, Кито, боса по ръкави? Къде си тръгнала, Кито, боса по ръкави? Кито, моме убаво, Кито, първа изгоро, боса по ръкави, Кито, със сърпа на рамо. Боса по ръкави, Кито, със сърпа на рамо. Кито, моме убаво, Кито, първа изгоро. Аз съм си тръгнала лудо, жатва да си жена. Аз съм си тръгнала лудо, жатва да си жена. Кито, моме убаво, Кито, първа изгоро. Остави си сърпа, Кито, тръгвай си с мене. Остави си сърпа, Кито, тръгвай си с мене. Кито, моме убаво, Кито, първа изгоро. Моме, малка моме, карай край да видиш. Моме, малка моме, карай край да видиш, че накрая има сянка орехова, че накрая има сянка орехова. Под сянката седят все мъкли овчари, под сянката седят все мъкли овчари. Те си хурки дялат, пишат и наричат. Те си хурки дялат, пишат и наричат. Да списана хурка, хайде да я дадем. Да списана хурка, хайде да я дадем. На мома Марика, тя тъй цънко преде. На мома Марика, тя тъй цънко преде. Ранил Карагеорги, рано ранил на
Гергьовден пасияхнал коня, рано ранил на Гергьовден пасияхнал коня. Весел тръгнал Карагеорги, весел тръгнал Карагеорги, весел тръгнал сърди дойде, майка му го пита. Весел тръгнал сърди дойде, майка му го пита. Кажи, кажи, Карагеорги, кажи, кажи, Карагеорги, защо весел тръгна Георги, пък сърдит се връщаш? Защо весел тръгна Георги, пък сърдит се връщаш? Дали нива гори Георги, дали нива гори Георги, или твоето сърце гори по Гюзел Тодора, или твоето сърце гори по Гюзел Тодора. Следващ поздрав е от нашите съседи от село Маревци, танцова формация Гиздово хоро с ръководител Васил Гърмолов.
учениците от фолклорна група Росна китка при Народно читалище Христо Ботев 1927 година, село Горан, ще ни поздравят с песните Ангелино Ле и Повей ветре. А с последната песен Байо, пладне дойде, те ще завършат жътвата и ще подканят жътварите на обяд. Ангелино Ле, залюбила Ангелина, Ангелино Ле, Димовите 9 братя, Ангелино Ле, избиха се 9 братя, Ангелино Ле, като си ги те любила, Ангелино Ле, защо не си ги учила, Ангелино Ле,
Нашият празник е към своя край. Да благодарим на всички читалищни колективи, които участваха в него. А сега моля всички читалищни секретари, председатели, организатори, които ръководиха тези колективи, да заповядат тук госпожа Корнелия Маринова да подари на нейните цветя за всяко читалище и да си направим една обща снимка. След което да се пригласят всички участници в жатварската трапеза и да отидат до трапезата, защото ще бъдат наградени и след това ще опитаме техните кулинарни изкушения. Аз предлагам един по един да поканим на сцената. Лисец, тъй сте тук, добре. Нека аплодираме участниците от село Лисец. Може ли един малък асистент, той ще е задължително красив, който да подава цветята? Те понеже са много и са все красиви. Айде сега един, бързичко. Добре. Да ми подаваш цветята, моето момиче. Сега, да поканим поред. Село Маревци, отзад напред. Заповядайте и аплодисменти за тях. Да им благодарим за това, че участваха, да им пожелаем много нови успехи и за напред. Това е най-младата група. Има оптимизъм, защото подмладяваме танцовите състави. Тоест, нека това да ни бъде цел и за напред. Освен ние, възрастните, опитните, нека привличаме все повече и повече млади хора към традицията, за да я обогатяваме и да я пренасяме във времето. Така, продължаваме. Дали да оставим организаторите най-отзад? Не май. Село Йоглав. Да поканим село Дойренци. Нека да ги аплодираме. Много красиви, с много дух. Газа тук аз хляба, ма не е добре това. Гледайте къде са тези красиви класове. Село Деветаки, къде сте? Аплодисменти за тях. Те нямат група, но пък готвят добре. Сега след малко ще ги проверим. Село Горам. Те бяха последни, но пък последните стават първи. Винаги заповядайте. И кой е останал? И село Дренов. Ама тук и гледам кметския наместник. Стига да я снимала, хайде на сцената. Заповядайте. Всички наместници и кметове, които сте тук, заповядайте. Благодаря. Символът на нашия хляб и не само символът, материала на нашия хляб за нас, българите. Нека ни дава сили, нека ни дава много енергия, нека ни прави българи, защото когато българинът се труди, всъщност това е неговата природа, това е нашата природа. На добър час на следващите издания на фолклорния фестивал да женим по-съседски, да женим заедно. Айде една. Страхотно. Малко светени от ден и на билки ни мирише. Още една. Още една. Командвайте тук, да, с удоволствие. Командвайте тук.
Аплодисменти за всички тях още веднъж. А сега моля всички, които са приготвили тези кулинарни изкушения, да се наредят около трапезата, за да ги наградим и да си направим една обща снимка, след което всички ще минете да си вземете чинийка, лъжичка и от което искате да си вземете да опитате. Моля всички, които са участвали в трапезата, да заповядат. Теменушка, Надежда. Ето, заповядай. За Надежда. Христо Ботев Горан. Евдокия Петкова. Заповядай. Благодаря. Благодаря. Да ви е сладък хляба. Желаете ли качелява? Не, благодаря. Довиждане. Излезна като мама, излезна слънце огрея, слънце огрея, като мама излезнала като мама. Здравейте от мен! Виждам, че има доста гладни хора. Така ли е? Забавления ще има? Ще има. Айде, майстро, музика, едно браво хоро! Йоване, мой
ще